Добър вечер, уважаеми зрители! На 28 февруари, точно в 18:30, започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. В началото на емисията вижте водещите новини. ВИК авария създава трудности по улица Първа в Шумен. От Шуменският университет епископ Константин Преславски се обявиха против безплатното висше образование. С изложба и лекционен час с първокласници бе отбелязан Денят на толерантността във второ основно училище Доктор Петър Берон. Повече от 3 седмици жители на улица Първа имат проблем с водоподаването. Трап на ВИК по средата на улицата им допълнително затруднява преминаването на превозни средства. Жители на улица Първа в Шумен вече 3 седмици имат проблем с ВИК авария. От водното дружество са изкопали трап, който вече 15 ден притеснява хората, защото има теч. Ако се наложи да дойде линейка, в момента ние трябва да пренесем болния през този изкуп, понеже ни оставиха една коза пътека да миниме. Невъзможно е достъпа нито на спешна помощ, нито, не дай се Боже, и на пожарна. След като съм се обадила колко пъти да им кажа, че има пак авария, от три места тече чиста питейна вода, която ние плащаме, както знаете, в Шумен не е евтина, доколко мога още да търпя тая мизерия? Нали сме в Европа? Стоилка заедно с част от съседите са наели багер, за да могат сами да прекарат тръба и да имат вода. Разбрахме, че има спукани тръби. Обърнахме се към господин кмета. Благодарим му много. Доди кмета, видя какво е, що е. Разкопаха там и кмета каза: отстранете тази авария, защото ще кандидатстваме да ни отпуснат, нали, от София там ресурсите, каквото трябва, за да се смени всичко от махалата. Това е някъде на 60-70 години тръби, канализации, всичко спукано, всичко затлачено. Пълнят са къщите при най-малкия дъжд, налягане, вода никаква няма. Към момента жителите на улица Първа отново нямат налягане. Ние си плащаме постоянно вода, но нямаме. През години нямаме. Ни идва на нас, ето, елате, вижте, че шмите ни какви са това. Малко, с кофа са къпим, всичко на туалета, с кофа доливаме на той. На пералните всичко нямаме вода. Потърсени за коментар от ВИК заявиха, че ще запълнят изкупа, след като ангажимент за това е поет от кмета на общината. Но тъй като постройките с неизяснен статут и собственост, е необходимо общината да намери трайно и законосъобразно решение на проблема. 105 са новорегистрираните болни от остри и заразни заболявания през изминалата седмица в Шуменска област. Данните са на Националния център по заразни и паразитни болести. Заболеваемостта е спаднала на 135 на 10 000 души население. Най-много са болните от грип на възраст до 4 години – 360 на 10 000 души. Най-малко са заболелите на възраст над 65 години – 36 на 10 000 души население. И Шуменският университет се обяви против безплатното висше образование. Очакванията на ректорското ръководство са за това, че ще доведе до отлив от приоритетните специалности, които и досега бяха освободени от такси. По темата работиха Анна Георгиева и Николай Георгиев. Досега държавата финансираше обучението на студенти в професионални направления и защитени специалности с най-висок очакван недостиг на кадри за бизнеса. И ние имахме такива направления, в които след отпадането на семестриалните такси интереса към тях се засили. Обучението е по-трудно, съответно по-трудно се намират специалисти и наистина до сега такава политика беше разбираема. Сега с отпадането на семестриалните такси, което се предвижда, според мен интереса към тези направления ще спадне на фона на други направления, в които така или иначе интерес има. По отношение на финансирането също има притеснения и неясноти. Освен това, университетите ще изпаднат в допълнителна зависимост, защото ще разчитат на субсидия, размерът на която ще се определя от държавата. Отпадането на таксите трябва да е обвързано с анализ на ефекта, а такъв няма, посочи и заместник-председателят на Комисията по образование и наука в Народното събрание Елисавета Белобрадова. Лично ние ще работим за промени в рамките на между първо и второ четене, защото аз мога да говоря за моята позиция и за работната група по образование на Да България. В интерес на истината всички мнения, които бяха изказани, бяха изключително скептични. Нека така да го кажем към този законопроект. Първо, за социалната полза.
Няма как да има доказателства за социална полза. Шуменският университет има готовност, ако мярката влезе в сила, да върне на студентите таксите за втория семестър. Имаме някакво усещане, че по някаква причина се бърза и все още не са доизяснени нещата. Надяваме се така да наделее разума и да вземат едно разумно решение, което да бъде в интерес както на висшите училища, така и на кандидат-студентите. Срокът за обществено обсъждане на планираните промени изтече днес. Предстои законопроектът да бъде внесен в Народното събрание. С изложба, лекционен час с първокласници и пускане на розови балони в небето бе отбелязан Деня на толерантността във второ основно училище Петър Берон. Той е известен и като Международен ден на розовата фланелка. Да бъдеш толерантен означава да бъдеш състрадателен, да уважаваш другите хора, да проявяваш милосърдие. Изложби в коридорите и лекция, посветена на толерантността в училище, дадоха началото на събитията, посветени на Международния ден на розовата фланелка във второ основно училище Петър Берон. Чрез отбелязването на този ден в нашето училище, второ основно училище доктор Петър Берон, ние като учители се опитваме да възпитаваме нашите ученици чрез изграждане на чувство за емпатия, емоционална интелигентност и толерантност един към друг. В този ден нашите ученици, обличайки блузка с розов цвят, показват своята съпричастност, която символизира борбата против тормоза в училищата. Децата от първи Б клас задаваха въпроси, разказваха свои истории. Защо отбелязваме този ден, знаеш ли? Да, защото трябва да подкрепим и да не се присмиваме на чужди нещасти, защото, примерно, ако аз получа лоша оценка и примерно Алекс да ми се подиграва, това не е хубаво. Защо отбелязваме този ден? Защото сме съпричастни. Към? Към този празник. Празникът завърши с голямо сърце, което ученици от различни класове описаха в двора и много балони политнали към небето. И накрая на днешната емисия отправяме покана за уникална изложба на календарчета, която ще отвори врати в регионалната библиотека в Шумен. Ще бъде представена колекцията «Джобни календарчета» на Ирена Малева и рисувани стенни календари на български художници. Вижте повече в следващия репортаж. Рядка изложба от джобни календари подреди в регионална библиотека колекционерът от Шумен Ирена Малева. Тя събира своята колекция от 10 годишна възраст, а днес е притежател на 17 000 образци от различни страни и години. Основният човек, който ме запали и вдъхнови да обърна по-високо, по-голямо внимание на календарчетата, е учителката ми по математика между 4 и 7 клас Бойка Йорданова. За мен това, значи, тя беше невероятен авторитет и самия факт, че се занимава с календар, ще толкова години продължава да се ги събира, някакси казах си, това е нещо сериозно. И така с годините. Първите календари в колекцията си Ирена събира през далечната 1982 година. Това е най-старото ми календарче от 31-а година и макар, че пише отгоре църковен магазин, то не е стандартно. Това не е от стандартните календарчета, които издава синода за всяка година. Това е от търговец, който си има такъв църковен магазин от Пловдив. Най-интересното е, че го намерих в дома на Никола Михайлов, художника Никола Михайлов, тук от Шумен. А това са последните календарчета, които и така дойдоха в моята колекция, да го кажа. Това е от Виенското метро. Всяка година се издават такива календарчета. Експозицията ще бъде открита на 29 февруари, дата, която присъства веднъж на 4 години в календарите, от 17 часа и 30 минути в изложбената зала на регионална библиотека. Така се разделяме. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни, приятна и спокойна вечер. Останете с нашата програма.